как откраднаха картите ни за малко, доста некадърно, но все пак се опитаха. Една неделна сутрин събуждам се и получавам съобщение от колегата: Майя, какво е това? И линк. Цъкам аз на линка и какво да видя? Нашите карти ги продава друг. Не само ги продава, той според него ги е измислил. Това не са картите на Cleverbook, това са картите на Многознайко. Имаше няколко лъжи. Всъщност те се опитаха да излъжат вас. Първата лъжа беше, че това е новаторски, нов подход. Не е нов, защото всъщност ние тия карти ги правим от 15 години. Втората лъжа, че са картите на Многознайко. Не са на Многознайко, на Cleverbook. Третата лъжа, че са измислени и създадени от издателство Supermax 3, нещо такова. Не го знам това издателство, сигурно вие не го знаете. Най-интересната смешна лъжа беше, че струват 77 лева. Те обаче ви правят страхотна отстъпка и ги продават само за 47 лева, докато в този текущ момент тези 3 комплекта карти всъщност струваха 37 лева, не намалени. Така, видяхте едно телефонче, звъннах веднага, обади се един човек, много зарадван, че има поръчки в неделната сутрин. И аз му казах: да, здравейте, аз се обаждам за картите, но се обаждам, защото тия карти са на Cleverbook, аз съм от Cleverbook и вие незабавно трябва да спрете този сайт, тази реклама, защото използвате наши продукти първо, наши изображения, наши видеа, наши снимки. Отвеждате хората, как за 30 дни ще си научат децата да четат. И той човек каза: вижте, то няма проблем, няма, аз просто тествам. Ма какво тествате? Тествам дали ще има интерес към подобни продукти на пазара и ако има интерес, ще седне и ще направя ни карти. Аз съм казвам: добре, хайде сега ще ви спестя малко време. Ще спестя малко нерви на хората, които пък могат да решат да си ги купят тия неща и ще ви кажа: да, има интерес към тия карти. 15 години вече има интерес към тия карти. И да седнете и да така да ги понаправите и вие едни карти. Обаче все пак имайте предвид нещо. Когато правите рекламата на картите, добре да няма правописни грешки, защото прави лошо впечатление. Също така вижте си цените, защото не струват 77 лева, нито 47 лева. Човек каза: няма никакъв проблем, махам ги, то не е голяма работа това нещо. Тоест за човека отсреща не беше проблем, че използва чужди продукти, чужди изображения. И също така не беше проблем, че подвежда хората. Първо, като им продава нещо, което не притежава. И второ, като ги лъже, че за 30 дни детето ще се научи да чете. Гаранция няма. Със сигурност, ако 30 дни вие обръщате на детето си внимание, играете с него, дали с нашите карти, дали просто си говорите, детето ще има напредък, защото всяко внимание за детето е като вода за цветето. Това приключи тази неуспешна кражба. Вие сигурно сте попадали на подобни фунии. Споделете. Аз съм Майя от Cleverbook. Беше една история от нашето издателство и ако искате да чуете още такива любопитни истории, последвайте ни.